Прегазеното момиче, Лора, сега ще ви покажем снимка с нейната майка. Вие виждате на екрана, това е майката, депутат от ГЕРБ, която държи снимка на своята дъщеря, 20-годишно момиче, беше убито на пешеходна пътека. Да ви припомня казусът. На 17 юли 2011 година Диан Станчев прегазва 20-годишната Лора Казанлиева на пешеходна пътека във Варна. И тя умира. Станчев управлява мотоциклета си с 88 км в час в този момент, който прегазва. Това надвишава с близо 40 км разрешената скорост в града, на това място. И на 21 март тази година Висшия касационен съд намалява присъдата на Станчев на 2 години, която да изтърпи в затворническо общежитие от открит тип. Горе-долу като балнеология. От открит тип са най-леките затвори. Мотивите. Според съдиите от Върховния касационен съд в случая е на лице съпричиняване от страна на пострадалата. Тоест, тя е виновна за своята смърт. Съпричинила е. С това, че е минала по пешеходна пътека във Варна, тя е виновна, че е умряла. Не този, който е блъснал, не този, който е бил, тя е виновна. Съпричинява смъртта си. Тя е отговорна. Ето го решението номер 300 на ВКС от 21 този месец. Март. Пострадалата, без да се огледа, е предприела пресичане, като не се е съобразила с разстоянието до приближаващото МПС и неговата скорост на движение е попаднала в опасна зона за спиране. Това е от сайта на ВКС. Нека пак да вижте го това хубаво и се замислете. Тя е виновна, не се е съобразила каква му е скоростта, влязва в опасна зона за спиране. Дами и господа, момичето пресича на пешеходна пътека, където трябва да карат бавно, където пешеходица има право, тя е на 20 години, не е автомобилен експерт, тя не знае с каква скорост и колко е спиращия път на мотоциклет, на Volkswagen Golf или на лимузина. Но тя е виновна, че не е пресметнала с компютър и изчислила правилната скорост на един човек, който лети в града, не му пука, че минава през пешеходна пътека, може да убие всеки, който е там. Тя е била тогава, може да бъде вашето дете на тази пешеходна пътека. Грешката е нейна. Тя е виновна, че он си е убил. На пешеходица, казва още в това решение съда, не е предоставено правото да не държи сметка за приближаващите превозни средства. В случая пострадалото е следвало да се огледа и да прецени, че подсъдимият се е движил бързо и е на близко разстояние. Разбирате ли, ако утре някой от вас бъде смазан на пешеходна пътека, виновни сте си вие. Трябва да прецени, че поредният джигит, който си е купил книжката, който дал 1000 подкупи, за да не го глобяват, който е близък с местия гаулайтер на съответното РДВР в града, който се държи като дерибей, кара с 100 км в центъра, блъска и винаги се опраща, да смее да гъкне. Той е окей. Той да не го всичко му наред. Вие трябва да преценявате, че сте на пешеходна пътека. Прелитайте над нея, бе, купете си тунел отдолу. Не знам, живейте от една страна на тротуара, няма пресичате никога. Проблемът е ваш. Това са мотиви в решението на ВКС. На този съд, дет ни прави демонстрации, дет да маршируват в тоги, дет се борят за честност и справедливост, дет искат реформа. И когато трябва да си свършат работа, за която им плащаме, те са съдии. Нали това им е работата? Най-висша инстанция. Те трябва да кажат на другите съдилища как да съдят. Те пишат това. Всичко горе изложено дава основание да се направи извод, че на подсъдимия следва да се определи наказание при превес на смекчаващите обстоятелства, което изисква отмерване на наказание под средния предел на предвиденото в закона. Момчето е наред. Сега да ви покажа закона за движението по пътищата. Предполагам, че ти юристи го знаят. Все пак са от ВКС. Лозан Панов. Голяма работа, нали? Декларации правят, изявления. Закон за движение по пътищата, член 119. При приближаване към пешеходна пътека водачът на нерелсово пътно превозно средство, кола, мотоциклет, е длъжен да пропусне стъпилите на пешеходната пътека или преминаващите по нея пешеходци, като намали скоростта или спре. Точка. И ясно. Задължението е негово, не наше.
Наказателния кодекс, член 343, когато с деяние по предходния член по непредпазливост са причинени смърт, наказанието е лишаване от свобода от 2 до 6 години, а в особено тежки случаи е лишаване от свобода от 3 до 10 години. Закона предвижда до 10 години. Тези му дават 2. Защото е сгазил момиче на пешеходна пътека в разцвета на силици, за който живота започва. Защото е карал бясто в центъра на морската ни столица, на огромен град, където има много пешеходни пътеки, където е пълно с хора, които пресичат. 2 години в общежитие от открит тип, може да си ходи събота и неделя в къщи, може да си излиза вечер да пие едно кафе. Живота му е чудесен и правото за управление МПС му отнето за 4. След още 2 години той човек ще има книжка, ще кара отново, ще ни блъсне нас и тогава господата от ВКС ще кажат: съжаляваме много, вие сте виновни, че умряхте, какво правите на тия пешеходни пътеки? Гнусно е това решение. От съдиите, които претендират да са водачи и да се борят за промяна, които цял ден им правят декларации и ни пълнят главите със своите битки за квоти в колеги, за прокуратури, когато седнат на масата да направят това, за което са изпратени, избрани и платени, затова получават заплати. Видяхте току-що какво ни предлагат. За мен това е отвратително. Разбира се, това е последна инстанция, нищо не може да кажем. Този човек ще си излезе, момичето си изгние в гроба, майката ще е почернена, всички останали ще гледат втрещени. Поздравления за Висшия касационен съд. Поздравления. Невероятно решение. Вместо назидателно, за страх на всички, да наложите най-тежкото наказание, за да един път завинаги да разберат тези ненормалници, които карат, че не могат така, вие го пускате да си отиде с потупване по рамото. Жалка и гнусна история.